Здравейте! Днес ще си говорим за топ 5 неща, които трябва да знаете, когато си купувате матрак. Първо, размерите на вашето легло и за какъв матрак точно е. Може да мислите, че това е тъпо, но има адски много хора, които идват да изберат матрак и после трябва да се върнат, за да проверят какъв точно размер е на матрака им. Второ, бюджета. Трябва да знаем с какви пари разполагате, за да може да предложим най-доброто за вашия бюджет. 3. Желаната от вас твърдост. Ако не знаете каква твърдост искате, поне снимайте или вижте матрака, на който сте спали до сега, за да може да им кажете модела. И отделно, какво повече искате от него. По-мек, по-твърд, за да знаем откъде да започнем. Четвърто. Трябва ви време да може да дойдете, да тествате матраците и да видим кой е подходящия за вас. И пето. Височината. Има различни височини на легла и различно желание за височина на сядане. Така че преди да дойдеш, измери си леглото и кажи горе-долу на колко сантиметра искаш да ти бъде височината за сядане.